Аре сега, нова провокация. Сега бяхте с Ники Петров. Ето, снимай с Петров. Вие ме познавате много добре. Вие сте уникален лъжец. Вие ме излъгахте за храма, че ми помогнете. В Александър Невски на Бъдни вечер. Не ме излъгахте. Що лъжите? Айде, постановка, новата постановка. Вие сте полицията на войната. Разбира се. Герб. Промяната. Добре. И да, България сте полицията на войната. Добре. И водите не мъжка политика. Добре. Спрямо България. Искате да потопите България в кръв. Вие, като искате да пратите български войници в Украина да се бият чрез с нашите духовни деца. И украинци, и руснаци са духовни деца наши. Вместо да искате мир, вие искате да се пращате оръжие. Вие, господин Кирил Петков, вие сте лъжци. Тотални лъжци сте. Е, това е за вас. Може да ви стане. Ето, това е символично. Това е символично. Ей, супер, страхотно го направим. Това е за Кирил Петков. Това е за Кирил Петков. Ей, това е за Кирил. Това не си го свали от кашите от себе си. Ето, вижте. Браво. Айде сега в зала сила също. Първо на Бойко, айде. Браво. Супер го направи. Зала сила сега по Бойко. Айде, свърши работа. Айде. Как ли е тези страме, Кирчо? Това е демокрацията, бе. Браво, бе. Това е демокрацията, бе. Ема, естествено, бе. Левскари срещу цесекари. Супер. Педераси срещу... Не педераси.